заради това, че театърът разполага с този автобус, а той не може да се движи без преминат технически преглед. Някои планирани представления извън Шумен вече са отменени, коментира директорът на Драматично-кукления театър Васил Думев Димитър Димитров. От януари месец 2018 година всяка година пиша по едно писмо до Министерство на културата с заявка за ново превозно средство. Това, което имаме, то е неудобно, не е за възрастни хора. Не знам защо на времето са имали възможност да купят нещо доста по-качествено. Не искам да се ровя, но така или иначе аз всяка година исках автобус и продължавам да искам. Последния опит, който направих, това беше, направих заявка за обществена поръчка. Не мога да цитирам точките, но в Закона за обществените поръчки има един параграф, който малко хора му обръщат внимание. Той е, като се обяви обществената поръчка, фирмата, която обявява, в случая, независимо, че сме второстепенни разпоредители по бюджета, имаме право на избор. Тоест, ние можем да поканим някои фирми, защото тук става дума за нещо специфично. Ние не искаме автобус въобще. Значи, ако вземем един голям 52 места на автобус, ние не можем да отидем в половината места, където ходим. Затова моите заявки са били за 30 плюс 2. 32 местен автобус, който да може да ходи на всички места, където ходиме с театъра. Нямаше реакция. Последната, единствена реакция на тази заявка за обществена поръчка, която, спазвайки закона, аз съм направил, беше категоричен отказ от министър Минеков. Това беше юни месец, а в петък това превозно средство, което имаме, така наречения бус, не можа да мине технически преглед, защото няма колани, а и тези седалки не са пригодни за монтиране допълнително на колани. Това ни върза не само ръцете, но и краката. Станахме неподвижни, а ние сме предимно пътуващ театър. Моментално реагирах и написах една остра докладна записка до служебния министър Минеков. Единствената реакция, която има от Министерството до сега, е, че писмото е получено. Не искам да изпадам в крайности, не искам да обвинявам никого, но това, което преди малко казах, че липсата на професионален поглед върху необходимостите на изкуствата въобще, не само на Шуменския театър, и неточните и неправилни, в неправилна посока анализи, които се опитва да прави сегашното ръководство на Министерството на културата, говорят само за непрофесионализъм. Директорът на театъра в Шумен коментира, че предстои конкурс за поста и анализира успехите на театъра под неговото управление през последните 4 години. За мен това е четвърти сезон в Шуменския театър. Реално моят мандат изтича след месец. Предстои конкурс. Мога да кажа, че за този период бяха реализирани 35 проекта, 35 заглавия, 19 награди на национални и международни фестивали, участие в фестивали, много са. Това е, което се случи. Вие сте свидетели на всичко това. Чрез вас ние стигаме до вашите слушатели, зрители, читатели, които пък са нашата потенциална публика и които проявяват интерес да дойдат в театъра. Димитър Димитров благодари на община Шумен за финансовата подкрепа към Шуменския театър и към фестивала Нова българска драма. Каза, че няма да бърза да огласи всички нови заглавия, които се планира да бъдат реализирани през новия сезон, и подчерта, че цялата година е посветена на първото театрално представление в страната ни, състояло се тъкмо в Шумен. Предстоят много неща. Този сезон, всичко, което се случва, тази календарна година конкретно, всяко събитие е посветено на 165 годишнината. Тази 165 годишнина, тя не е просто цифра. Звучи респектиращо, звучи смислено, звучи сериозно, но аз в едно изречение искам да направя един анализ на това какво представлява първото театрално представление. То не е просто едно зрелище. Първо, то е резултат от събития и обстоятелства, които са се натрупвали в този период. 1856 година, потушено е въстание в Австро-Унгарската империя,
голяма част от интелектуалците намират спасение в Османската империя, която е съседна. Високата порта проявява дълновидност и мъдрост и дава им работа, съответстваща на техните квалификации, дава им подънство. По този начин Европа идва в България. Връщам се на самото театрално представление. Това е първия акт, който отваря вратата на България към европейската култура. Чрез театъра европейската култура влиза в България. Ето и още актуална информация за самия старт на новия творчески сезон в Шуменския театър. Във вторник ще има дефиле на театрали в центъра на Шумен, ще бъде издигната хоругвата на театъра, ще бъде запален театралният огън, тогава ще бъде и премиерата на спектакъла «Михал Мишкоет», реализиран от режисьора Съби Събев по драматургичния текст на Колю Карагеоргиев. Още за постановката слушаме от Съби Събев. Ние тръгнахме по доста интересен начин, репетирайки тази постановка. Първата си репетиция направихме в читалище Добри Войников и там успяхме да се докоснем до оригинала, оригиналния текст на Сава Доброплодни от 1853 година, който е бил отпечатан в Земун. Така далеч съм от мисълта, че ние правим така или иначе една възстановка на това представление, понеже обстоятелството тогава са били едни, сега са други. Така, едно от характерните неща в нашето решение е именно участието на един такъв популярен актьор като Ники Станоев. Знат е от телевизията и от телевизионния екран и от многото филми, които той е участвал. Така или иначе, той налага свой индивидуален отпечатък върху самия образ на Михал Мишкоет. Сезонът започва и с предложения за най-малките зрители. В неделя от 11 часа е премиерата на спектакъла «Тримата братя и златната ябълка». Режисьорът Даниела Христова заяви, че слага акцент върху любовта и романтичното усещане. Участват актьорите Вилияна Димитрова, Катрин Лалова, Валери Зарков.